Дядото е тук между до Тончо и до Роса. До внуците, до внуците. Ама не мога крекна, не мога стана като крекна. Я ще дигна бренда, за прекъснявай. Децата ще паднат. Станка внимавай колената. Чакай, шефе, да се нагласа. Чакам. Значи това не ще Благодаря всички на вас. Благодаря всички, че сте празни. Благодаря. Майката, която полива. Нали майката и ще подари на теб да се избраха. Къде е сапуна с гаванката? Ето! А сапуна там ли си? Уважаема доктор Куновска, отново е бавен ден и ние сме при вас. Да ви благодарим за грижите за цялото село, да ви благодарим за грижите за децата, за майките, за които се грижите и за бабите, за цялото население на Караджалово. По традиция в Караджалово го празнуваме този празник от много години и сме щастливи, че отново имаме бабинчета, на които бабите и майките много се радват
И ние сме щастливи самодейците, че можем да си направим този хубав празник. И пожелавам на всички да са живи и здрави. Тази година по едно, до година още по едно да родят майките, за да може да имаме поводи за празнуване. Заповядайте, доктор. Сега ритуалите ли почваме? Първо отиде. Извинявам се, няма нищо. Винаги има първи път. Сега сапунчето ще го подадеш. Полейте вода. Вода ръцете. Както леко пада сапуда, така леко да се раждат децата. Както високо хлъпчи водата, така бързо да растат децата. Айде, майка, доктор, от читалището подаряваме това цветенце и ви пожелаваме да си здрава, да си жива, усмихната и работлива. Да сме здрави. Тогава сме отключени. Той друг не остана. Дай тук папа. Амба. Доктора ще казваш нещо, няма да казваш, започваме да Ще кажа. казва и тогава, и после... Тяма пришпорва. Аз мислих, че ще ма къпи първо. Къпането после. Дай да чуем какво ще кажеш. Няма може да говори. Да. Дай да видим какво ще кажеш. Според това как ще ма къпиш? Така, да. Ами аз ви благодаря за уважението, за вниманието, за милите думи. Радвам се, че на този красив и светъл празник български Бабин ден сме отново заедно. За мен Бабин ден е празник на щастието, защото няма по-голямо щастие за една жена и за едно семейство от раждането на дете. Той е празник на новото начало, на надеждите, на мечтите. И то е празник на това голямо благодаря, което казваме на хората, които полагат професионални грижи за родилките и техните новородени дечица, именно акушерките и лекарите акушер-гинеколози. Но също така и онова голямо благодаря, което казваме на бабите, защото тяхната роля в отглеждането на внуците е огромна и безценна. И докато тази седмица така си мислих за Бабин ден и осъзнах, че за мен това е един своеобразен юбилей, защото вече 30 път се срещаме тук с вас и се честитиме празника. Юбилей? И 30 години поддържаме духа и традицията на Бабин ден. 93-ти набор, Анелика, това ми бяха първите бабинчета. И така, след тях вече 30 години. Вярно. Да си пожелаем да сме здрави, още много такива празници да посрещнем заедно и още много години да поддържаме българските традиции и обичаи живи, защото те са част от нашето национално богатство и ние сме длъжни да ги съхраним и да ги предадем на поколенията след нас, ако искаме да ни има на картата на света. И така, мога да ви пожелая да бъдете щастливи, да се радвате на деца и трудници, да ги обичате много и да ги научите да бъдат добри и отговорни хора. И
приятен и такъв емоционален празник ви пожелавам. Така, тя много емоция. Баш, докторе, баш. Малко ще те искате. И аз имам да кажа... Беше голяма. Мъничко, да. И аз искам да кажа, честит празник най-напред, докторе, на тебе. Честит празник на всички. Честит празник на самодейците, на майките и на бабите. Пожелавам ви здраве. На самодейците особено искам да се обърна към тях. Пожелавам ви здраве. Все така да сте всеотдайни, да поддържате традицията. Да, без тях нищо не става. Да поддържате традициите. И ти си от тях, Маджо. Сега няма как да визирам мене си, затова говоря в множествено число. Да поддържате традициите, обичайте, защото без тези традиции и обичаи селото ни ще не е като дърво без корен. На вас, млади майки, също ви желая да сте здрави, винаги така усмихнати, на бабите да са все така щастливи и пъргави, да тичат сред внуците до година пак, другата година пак и така да се мъжиме, за да им така ли всяка година. Айде нов личенци да ти ведем. Така. Да, ама разбира се. Тончо, душа, Тончо. Гошко, Гошко. Докторе, наредте и на тебе, той не е само на нас. И аз ще ти кажа някоя друга дума. Айде, Гошко. Гошко, да. Гошко е. Тончо, Тончо. Добре, Тончо е. Така, само доктори към тебе. Докторката наша, мила и добра. Тя любима е на всички, безкрайно оценяме твоята загриженост и готови сме да слушаме съветите твои. Желаем ти здраве, дълголетие, грижовност, всеотдайност и благоденствие. Честит празник, докторе. Благодаря. Старай се да ги изпълнявам. Постарай се до година ще направим Разбор, дали съм изпълнила. Айде, дай сега да толкова пим, докторе. Дай детето тук да го разберем, че пак ще идваме да пише. Докторе, мъничко, съвсем мъничко. Айде, да. На главата така и да сни, бе. Айде! Браво! И сега български празник без погача не става. Добри хора са замесени за нас и ние ще отчитаме за здраве, берекет и за сладък живот. За сладкото начало на деня ще се позволят моите асистентки прекрасни. Заповядай. Да не се позниш само. Чакай сега да почнем от майка. Дай бе, нарежи се там, бе, добре взема. Едно, да видим как ти си.
Цялата села. Geri. Заповядайте. Ами винката. Добре, хотай! Днеска ти команда! Ай, камона, снимайте! Снимайте Първо се подвърва. Айде, Голанка го слагам.
Айде, майка, ще става почива. Слагай там лампата. Дайте, Той даде на бене. Лягам до къпа на баба. Половинка жалост. Половинка си е чисто дебърство. Не си даваме нашата половинка. Нашата е по-голяма! Мой голям, мой свят очакван отдавна, моя дълго чакана. Християн се казва. Име прекрасно. За радост на целия свят. Мечтая и мисля, за всички е ясно, с него света става богат. Внуците са наше богатство голямо, как искрено всяка жена дочакала тази награда голяма, благославя горещо света. И аз като всички съм много щастлива. Обичам този малък човек. И зная, че нищо не бих забранила, чувството много добре. На баба трябва да си жива, усмихната, е работлива, внучето си гледа, на дълголетие се радва. Благодаря. Специално за баба Марянка сме намерили едно стихотворение, защото тя вече го има този поздравителен. Да. Вече два поздравителни има. Сме намерили още едно, което се казва така. Баба. Баба, християн, престива и му пее, тя се налива. Танке, внуче Сънчо дойде, с изборите да те води. Там играй си колко щеш, милост тъй да поръстеш. Баба плюма пя, после сладичко да спя. Христа християн се понадигна и на баба песен викна. Нанка и баба Миме, Сънчо дойде, изборите да те води. Там играй си колко щеш, баба, тъй ще поръстеш. И сега бутилката. Я причакаме тая хубава бутилка. И пожелаваме на малкия Славор да расте най-вече здрав, да бъде много успешен. Бутилката да се отвори в дома на сватбата и дай Боже да направим. Няма да се стеснява от нищо, защото съм приятел. Ти подготвили са? Трябва да ви Може сам да ви се разкрият бабите, да могат да гледат. Не къде е капана? Къпа на бабата тогава ще надигна. Тя да без къпа на баба. Само така, до моя страна си. Давай, Виле. Здрава като желязото. 2 лева, сега ще подай.
Тя спобряла. За толкова. Я да видим колко. Така, сега почерпете са. Почерпете са
Да има и за другите такова. Върнем с всичко. Но колкото капки, толкова и берекет. Дай Боже! Дрозда да е пушки. Якай? Толкова живи и здрави да са. Мерси, мерси. Айде и другите баби. Правя баби. За другата къща. Айде. Ай! Не ще дойде реда.
караме ги подред. Е излишно къпането, ама... Айде сега! За такова. Запечатваме тая бутилка от името на всички самодейци, като желаем на малката Криси да расте жива, здрава, щастливо детство, да си намери един хубав ергенец и да напоканите. Ако не, всичките поне мен. Ай, мене. Хайде, дядка, ти си напред. Аз съм напред. Я дай това към Хайде, да. Хайде, да. Парите са ценни. Моля. А дядката? Дядката ще откупва. Аз съм се скрил. Как се va? Как се va? Да, му кажа сега какво ще правим, той вика, какво ще правим, ще къпим бе, ма много, наряката ще вземе, ще я взимат, какво ще се върна къпана, за да знаеш. Дале, от вчера ми даде... Да, никак няма да... Ще къпим ли? Само му ясно. Малдон. Така, дръж се, отвали тази страх. Това някой да насума. Да остане за молата. Кошка ще го намерим. И сме приготвили по един поздравителен адрес, с който ви поздравяваме и ще ви остане за спомен от този ден. В него пише така: щастлива баба Мария, респективно щастлива баба Злата. Роди ми се внук, частица от мене, мой блян и моя тъга, мой свят очакван отдавна, моя дългочакана мечта. Кристина се казва, име прекрасно, за радост на целия свят. Мечтая и мисля за всички е ясно, светът става с нея богат. Внуците са наше богатство голямо, как е искрено от всяка жена. Дочакваме тази награда голяма, благославя горещо света. И аз, като всички, съм много щастлива. Баба ми, нали така? Ти си щастлива. Обичам този малък човек, това е свое име. И знае, за нищо не би заменила чувството мило вовек. Мили баби, да сте здрави, да сте живи, усмихнати и работливи, внуците си гледайте, на дълголетие се радвайте. Благодаря. Всички да сте живи и здрави, където много жихте. Благодаря ви. Клади се.
тухлата. Златка. Да, те от тухлата. Имаш ли място? Тя на жена идва до мен и няма места. Децата са смеят. Айде, както леко пада сапуна, така леко да се раждат децата. Както високо върчи водата, така бързо да растат децата, да са живи, да са здрави. Умни и красиви, за радост на мама и тати. И на баба и дядо, да. И тази година тук, до година пак да дойдете. Момиченце, да. Може и близнаци. Лено. Леко пада сапуна, така леко да се раждат на децата. Както бързо хвърчи водата, така бързо да растат децата, да са румени и червени и засмяни, за радост на мама и на тати, и на баба и на дядо. Айде, още баби. Още баби, но още две. Айде, пепъл, баби, тук пепъл. Пускай долу, пускай сапуна. Да е за радост на мама и на тати. Открил малко лицето. Пада леко сапуна, така да се раждат децата. Както пърчи водата, така да растат. Да радват родителите и бабите. Всички наоколо. Да са живи, здрави. Дядо Ачо! Чакам да видя. Дядо Лилю! Моите колеги, аз ще
Тя бабата избяга, къде са? Стига изтърва! Дръж другата! Той дядото сега избяга да побяга. О, колегата ги е Те си Менка! Менка, памите! другия дядо. Едната баба избяга, там дядото избяга лошо. Дайте ми, Много малко водата, ма. Ти не може да иди до моята вода. Под капчука. Защо вале тук? Да имаше повечето по-намеко да смева. Така. Има. Знаеш? Така, дигни кютката. Ами на къде да е? На дясно, да бъде наляво. Другата баба. На пончето. Така. Балкаленки. Чакай сега. Ческата ми разбира. Аз съм 200 хиша ме оправят, моля се. Вода няма, водата присъхна. Дай ми паса. Ма гледай мъжкия дядо как се даде за женската баба. Ама за мъжката баба как беше на помня. Дай. Виж сега, моя дядо, виж кой е подготвил тук. Дай ми вайди сега кой е. Проверявай там какво да е. Оригинал, да, домашно. О, има да пием. Ай, като заседнем до теменушка цяла неделя. Берекет. Айде, и десерт. Манилко сега това. Така ли? Другата пата е тук. Това за къпането платката, защото хубаво малко къпа. Ай, душа аз. Чакай да ми Чашата е напълна, Лилю, внимай. няма къпане. Лилю, не може, и на нас трябва та. И на нас трябва та. Знам, тя и на мен трябва. А така, причима. Айде! По-малко, защото е болно. Ето човека, бе! Ама те било ли да се лекуваме? Ема няма малка. Студенко е. Айде! Тя малко със страх, той стъпя на страх. Ще го пребъде. Дай го тук това на мен. Айде, замина. Айде! Капи, Лилю! Всичко взехме! Когато се виждаме на друго, баби, здраве. Благодарим.
Заповядай. Къде отиде баба Дора? Заповядай. Живи, здрави. Не ми. А, бутилката? И аз съм пит. Баба, бе. Да благодарим от името на читалищното настоятелство, че ни приехте вашия интересен празник и да продължим традициите на Караджалово. Приготвили сме по един поздравителен адрес за бабите и понеже баба Златка за пръв път се получава първото, за първото дете винаги правя по един такъв поздравителен адрес, който ще включите сега. Щастлива баба Златка, родина се внучи, честите от мене, мой грям и моя тъга. Мой свят очакван отдавна, моя дългочакана мечта. Памет и слава. Има прекрасно, за радост на целия свят. Мечтая и мисля за всички е ясно, светът става с него богат, внуците са наше богатство голямо, както искрено всяка жена, очаква тази награда голяма, благославя гореща вода. А за баба Калинка е едно такова стихотворение сме сложили в поздравителния адрес. Баба Павелчо приспива и му пее, тя сънлива. Нанка и внуче, Сънчо дойде, из горица да те води. Там играйте колко щеш, мило тъй ще порастеш. Баба клюма, пя, после сладичко заспа. Християн се понадигна и на баба песен викна. Нанка и бабо, Сънчо дойде, на горица да те води. Там играйте колко щеш, бабо, тъй ще порастеш. Браво! Браво! Живи и здрави да са вам. Да носа живи здрави децата. Обърни се сега да снимат някъде. Да го възпитате, вие знаете как, сте прекрасни хора. И да ги кажете назад. Да отвориш бутилката, нали? Анче, види при тях да се снимаш бутилката и с... Иване, свалям шалма. Айде.
Vay kakzali savuşka. Ne sandım sanlar kızarı sulak. Хайде да кажа сега аз първо тук. Хайде кажа Читалищното настоятелство и от всички Караджалово да благодарим на баба Златка за това, че ни прие и сподели радостта на този хубав с нас. И сме приготвили един поздравителен адрес, който звучи така. Щастлива баба Златка, породи ми се внук, частица от мене, мой глям и моя тъга, мой свят очакван отдавна, моя дългочакана мечта. Златина се казва и на прекрасно, за радост на целия свят. Мечтая и мисля, за всички е ясно, светът става с нея богат. Внуките са наши богати и на всяка цена благославят. Дочакала тази награда голяма благославя гореща света. И аз като всички съм много обичам този малче. Гости знае. Мила баба. Усмихната е работлива. Внуците си гледай, на дълголетие се радвай. Да остане за спомен от този хубав празник. Здрава и жива да си. Както леко баба се поръчва, така леко да се раждат децата. Както поръчи високо водата, хвърли нагоре. Както поръчи водата, така да се раждат. Така както ще растат децата и паракет да има. Така, чакай малко сега да го повторим, да го направим, защото сега бях... Сега ли не беше това? Не, на видео бях сега, искам една снимка да направят. Дай да... Ето тук сега да Ето направим. как гледай да хванеш пръстите вода, много е хубаво. Да. Хайде, пускайте. Дай, дигни сега. Арне водата. Браво. Пръстите вода, да хванем идеално. Здрава да е бабата. Сега тук кой е? Дядо има ли? Ево. Я да поставям сега, Било.
И това е от розовото нещо. Ай, ракия, Да слушаме дядото. Да слушаме дядото, другия път пак като дойдем. Кой е вашия кафе? Да, кой е вашия? Чакай, към камерата, към камерата. Няма, малко. Ти питаш кой иска? Чакай, ще да сложа калпата без. Сега едно видео правим и завършваме. Айде, видеото и там.
Родили се внуче, мой брат, моя тъга, мой брат очакван отдавна, моя дългочакана мечта. Манол се нарича. Име прекрасно. За радост на целия свят. Мечтая и мисля, за всички е ясно, светът става с него богат. Внуците са наши богатство голямо, както струва всяка цена, получила тази награда голяма, благославя горещо света. И аз като всички съм много щастлива. Обичам този малък човек и зная, за нищо не бих заменила чувството мило вовек. Мили баби, бавен ден, да сте здрави, да сте живи, усмихнати и работливи. Внучето си гледайте, на дълголетие се радвайте. Къде бе бутилката, дето запечатам? Хайде запечатаме тази бутилка. Малкият сладър да се зрасна вече и ви покрай него. Да се отвори деня на славата. Дай Боже да сме Павлинче, къде отиде? Ето е Павлин. Павлинче е готов. Айде да си сега. Лео сапуни. Старте перо сапун, кидани кизани. Както така пада сапуна, така Леко да се ражда. Камбено. Я камбено. Айде! Както леко пада сапуна, така леко да се раждат децата. Сипай, сипай! Така да пораснат и децата. На високо, да станат високо. Да са живи и здрави най-вече. Айде, баби, да дойде. Мерси, жива и здрава да си. Дай ми си Антончо. Лилю, отпусна са малко. Отпусна са. Извиня, бе. Сега да питаме някаква тази баба. Малко. Що малко? Ама целият казан върху главата ѝ. Като повечето печета, може да има второ. Иначе няма да има. Малко. То малко. Лило, изсипи казаня върху главите. Да родяват снахите. Истори казаня, викам да родяват снахите, да не останат като тях по еднинко родиха. Те баби. Те баби се стискаха много, затова къпи си я. Еднинко роди. Накла сега, яко, да гледа внуци поне. И аз да напълни, ако трябва. Пълни, Лило, пълни ти казвам. Тя роди другата баба да дойде. От житите пада. Дядо, ти той са тази баба. Коя ще къпим първо? Тя да не Та баба къпите първо. С шала да видим. Баба Кичка е първо. Ние сме баба Кичка, ние ще къпим. Баба Кичка първо. Първо баба Кичка. Така. Ама седима. Трябва да изкъпим Намира се. Другата баба не са снимила. Баба Кичка и Кичка. Най-напред баба Кичка. Я за да напълня го. Няма
ще получа после и почваме. Дядото да не му бъде после. Ама няма основно отърча. Дядо, какво правиш? Дядото гледай как гледа. Коста се, коста! Аз я знам. Майка ме гледай! И десерт има, и лукавки, Капи, всичкото! Всичкото! Хайде, още 5 лева. Хайде, още 5 лева! Изсипи всичкото, Лило! За 5 лева! Много да родяла сахата. Айде! До година! Близнаци до година! Айде, Ана, тук съм! Ай, сега другата, дядо. Вие, дядо. Ай, дядо. Айде сега, бяре, как каприда. Аз да го правим сега. Искаш ли ден да скъсиваме? Тя че е ума, макар и се го... Ама къпите! Не малко. Белореченската баба по-малко. Батлици много. По-манинко. Тя си е наша, ма малко чужденка. Ама майка и вика, давай! Да изкъпим майка й! Той и други баби си, другата да дойде. Коя другата? Тя белореченка баба, друга дърта баба има. Другата, Сарга радила. Кака ли? Не дава, дърта. Лило, окапи, не, Лило! Окапи на Лило! Виж на белореченка дъртата баба. Дъртата хвали другата. Дъртата белореченка хвали. А така. Окапи не. Какво се криеха? Крият ли са днеска? Чакай, Лило. Тук има още една баба. Тя да ни се крие. Дай. С черната глойка. Капи! Какво са крият те, баби? Гере!
Там си. Така, чуйте Господа. Няма. Няма нищо. Няма нищо. Снимай бебето, Ангел. Давай.